Мераба, Маринчо. Имам едно страхотно новина за теб. Исма, от тебе само страхотен въшки съм виждал. Новина не. Наистина ти казвам, откраднах нещо златно, ама е сребро. Хем ще да позлати, хем ще ми решим шокармитетно. Исма, да ти кажа, много си загубен. Той нещо, среброто може да го изкараме, само ако го сложим в микроволнова. Тръгвай след мене. Цял живот ще ти уча, Исма. Сега ще видиш как ще изкараме среброто. Марине, кюбери въглища добре правиш, ама сребро не можеш, брат. Марине, сега ще пробваме по моя начин. То с нещо ще го отрежа и така ще скарам среброто. Исма, то се е сребърен вода. Да го върнем на заложен къща. Здрасти, батко. Тук носим един сребърен вода. Дали ще може да го заложим, да го върнем? Марине, днеска май ни даваш много хубави идеи. Добре, разбрах. Последен опит ще отидем при един човек, дето разбира. Айде. Началник. Ко става, пичове? Ко са се разсвирили, бе? Бат диплома, Исмата купил тук едно ново нещо. Откраднах го. What? Купил го. И не знаем как да изкараме среброто и да го използваме. Зато и дойдохме теб да питаме. Днес е щастливия ви ден. Аз съм доктора на климатиците, бе. Идвай тук да ти показвам какво трябва да правиш. Момчета, обяснявам като за вас. Имаш парфюм, имаш климатик, изваждаш филтъра. Нанасяш препарата, веднъж, два пъти, може и тук да пръснеш. И сребърните иони вече са при вас. Разбирате ли? Нещо неясно? Добре, знаем ми, знаем. Хайде, момчета, разбрахте ме, взимайте го и със здраве да си го ползвате.